Нещо като фокача, само че ще бъде в мултикукър. И това е мой измислен си вариант. И така тук сложих 3 хубави големи яйца, моите са домашни. Но вие ще сложите каквито имате. Половин кофичка кисело мляко, около 100 мл прясно мляко, брашно, малко олио, натрошено сирене, маслини обезкостени, малко смес от билки. Има една такава подправка, мисля, че от Lidl я купих, провансалски или провански билки. Така 1-2 щипки, съвсем малко от тях. И сега ще настържа кашкавал и ще разбъркам много добре. И набухвател, сода бикарбонат. Напоследък аз използвам сода бикарбонат вместо бак пулвер и мисля, че резултатът си е супер. Така сега хубаво ще разбъркам. Ще настържа и кашкавал, след което ще сложа да пека в мултикукъра. Споделям ви една идея за нещо бързо, лесно, вкусно, което би могло да бъде за закуска, може би. Нещо такова. Това е от типа на мързеливата баница, която си приготвяме. Само че този път ще бъде леко италиански стил, затова добавих маслини от тези билки, кашкавал. Брашното е на око, не мога да кажа колко, но сместа, която трябва да се получи, ще ви покажа. Една идея по-гъста сместа от тази, която е за кекса. Просто в момента импровизирам и затова не мога да ви кажа точно количество на брашното, но както казах, когато разбъркам хубаво сместа, трябва да бъде по-гъсто от кексовата смес. Може да добавите малко черен пипер, също може да добавите, ако обичате, чубричка, но тук се обезмисля с италианските подправки, така че чубричката си е наша. По-скоро тя върви, ако ще приготвяме от типа на мързеливата баница, на която слагам, например, само сирене и много рядко чубричка. Разбърках добре. Ето вижте каква гъстота трябва да се получи. Може да го оставите в такава течна форма, може да добавите още малко брашно, за да стане една идея по-гъстичко. Да, защото в момента е колкото кексово тесто. Пак ще се изпече, пак ще стане хубаво. Ето, настъргах кашкавал и ще добавя 2-3 супени лъжици брашно. Искам да бъде така още една идея, леко по-гъсто брашното. И ще разбъркам хубаво и ще ви покажа. Готово. Добавих още 3 супени лъжици брашно. Ето, сега вече, вижте, така трябва да бъде на такава гъстота. Това трябва да бъде гъстотата. Хубаво разбърках и с кашкавала. Сега вече така приготвената смес ще сложа в купата на мултикукъра. На дъното задължително олио. Така изсипах в купата на мултикукъра, на дъното на която имаше олио. И сега всичко това отива в мултикукъра да се пече. Ще пека програма печене 40 минутки. Така, капакът позиция затворен, заключен. Сега включвам в контакта. И тук търсим програма печене. Ето я, 40 минутки, натискаме старт. Да, даде грешка, защото капака бях го заключила. Той трябва да бъде затворен, не заключен.
Това е нормално. Програма печене не е под налягане и не е необходимо капакът да бъде заключен. И така ще се видим по-късно, след като програмата приключи и изпече нашата фокача, така да я наречем. Импровизирана фокача. Ето, бързичко да се загря и сега ще чакам да се изпече всичко, след което ще отворим капака, ще извадя чиника и така. Ето, извадих го, оставих да изтини, след което разрязах и си хапнах едно парченце и искам да ви кажа, че е много вкусно. А вие, след като се го приготвите и опитате, чак тогава ще се насладите на този хубав вкус. И така, това беше. До нови срещи!